Уважаеми зрители, минути преди да започне концерта благотворителния в подкрепа на Таня Боргоджийска от град Раковски и Росен Петров, ще разговаряме с Мариела Мирталова, която е жена на Росен. Здравей, Мариела! Здравейте! Сега искам само да направя едно уточнение, че с Таня Боргоджийска съм срещала нашите зрители. Беше през лятото на 2013 година. С твоя съпруг до сега не сме се срещали в ефира на канал М, не сме разговаряли и не сме казали какъв е проблема. В момента той няма възможност да присъства на концерта поради здравословни причини. Затова ти ще ни запознаеш с вашия случай. Ами нашия случай е следният. През лятото на миналата година той се почувства неразположен и след прегледи му назначиха операция първо на белия дроб. Там се обади първо. Там почувства болка. След операцията доктора дойде при мен и ми каза, че нещата не са хубави, че това е злокачествено образование. Не след операцията на белия дроб се наложи да му направят операция и на главата. И след операцията на главата, още една операция на тести съд, беше много трудно. Росен изобщо не беше добре. И то само три операции, като се представиш сами по себе си, една след друга през 10 дни, си е тежко и тежки операции. Да, едната на бял дроб, другата на главата и следващата е на тестис. Оттам се каза, че е първичното огнище, а в белия дроб и в главата е имало метастази. Както казват лекарите, първо се обаждат метастазите. И много бързо започнахме. Значи, третата операция беше началото на юли месец. На 29 юли ние вече бяхме плановани да започнем първата химиотерапия. Окончателната диагноза е карцином на тестис с метастази в бял дроб и в главата. Първите няколко курса химиотерапия, нито сме ги заплащали, просто не посъветваха да си купим едно лекарство, блеомицин, специално за тумори в тестисите, което оказва благоприятен ефект върху болните. И закупихме го тогава, лекарството не беше много скъпо, справихме се. Не съм търсила съдействие, не съм търсила помощ. След 6 курса с предишните лекарства започват нов курс. Защото към настоящия момент има метастаза в белия дроб, която в рамките на 3 месеца изобщо не е пораснала. В главата има 3 малки и една малко по-голяма метастаза, но към настоящият момент не налагат операция, искат да продължават с химиотерапията. И изписаха едно лекарство, което в България го няма. Обърнах се към министерството, аз се почувствах в безизходица, защото самото лекарство за един курс ми трябва 4 флакона от него. И те ми струват 1500 лева. Приблизително поне единият път толкова, другият път малко по-скъпо. Имам за 2 курса сме набавили до сега и то благодарение на община Раковски, на колегите на Росен в Уилям Хюс в индустриалната зона, помогнаха ми много. Също така благодаря и на МЕКС ООД, на ръководството и на всички работнички за помощта, която ни оказаха. Просто се почувствах в безизходица, защото 1500 лева не са малко пари, при положение, че аз почти не работя. Работя по 4 часа на ден, защото трябва да се грижа и за него. От метастазите в главата се отключи епилепсия. И той ми получава и епилептични пристъпи и не мога да съм спокойна да го оставя сам. Не знаеш къде ще падне. Благодарение, че се е случвало пред мен, че съм била там и съм реагирала. Просто не е трудно. Сега е по-добре. Той, преди да му оперират главата, беше обездвижил дясната ръка, десният крак.
мога да кажа, че имаме положителен резултат и силно вярваме, че всичко това нещо ще приключи. Благоприятно. Всичко това нещо ще свърши. И след години ще го мислим за лош сън. Просто. Дай Боже да е така. До сега ти си вземала участие в много благотворителни инициативи, една от които беше и когато всички се бяхме обединили около каузата за Иван. Ето, че сега вече самите вие се нуждаете от помощ, но все пак дълго време почти на никой ти не разгласи вашия случай. Ето, казваш, от лятото миналата година, само най-близките хора са знаели. Защо до сега не потърси помощ? Ами защото до сега съм се справяла. Просто до сега съм се справяла. Но сега, като ми трябва толкова пари за това и лекарство, аз нямам откъде да ги взема. Нормално е, то е много скъпо. И просто аз отидах в общината с цел да попитам кой е виновен, че това лекарство липсва. Че го няма в България. Че го няма в България и ние... Болните и близките на болните в такъв труден момент сме принудени направо да въртим контрабанда с лекарства. Защото това лекарство ми се вкарва от Турция. Дори мога да кажа и нелегално. Аз нямам никакви документи, че съм го взела това лекарство, обаче нямам друг избор. А защо го изписват това лекарство? Само това лекарство, лекарство ли е ключа към оздравяването на Росен? Ами това лекарство е точно за метастазите в главата. И няма аналог по думите на лекарите. Просто това лекарство няма аналог. Даже в медиите гръмна черна борса дере болни от рак. Хора го продават по 800 лева флаконът. На нас за един курс не трябва 4 флакона. Пак съм благодарна, че успявам да се го намеря за около 200 евро флакона. От 160, 180, веднъж, единият път го платих по 160, втория път може би около 180-90 евро ме струваше. И към момента, когато го купуваш, все пак не се ли притесняваш какво купуваш? Не се притеснявам. Знаеш, че... Да, взимам го от сигурен човек, който работи точно в такава болница в Турция. И така, сега колко флакона още трябва да вземете и каква сума трябва да се събере, за да може да продължи лечението? Става въпрос, че се събират пари за закупуването на това лекарство. За момента операции не предстоят, така ли да разбирам? Да, за момента операции не предстоят. Предстои химиотерапия. Най-малкото, което трябва да направим, са 3 курса. До сега сме направили един. Набавила съм се лекарството за още един курс. Трябваше да е сега на 17-18 трябваше да бъдем в болницата, обаче показателите на Росен не са добри и не искат да му направят терапията. И не трябва да му я правят. Докато не, не вкараме всички показатели в нормата, не се прави химиотерапия. И най-малко 3 курса. След третия курс ще се направят нови изследвания, скенер, ядрено-магнитен резонанс и оттам нататък лекарите ще преценят, ако трябва, ще се направят още 3 курса. Аз за сега идеята ми е да направим първите 3, за да може да знаем... Да се подобрят и показателите. Те спешно трябва да се подобрят, нали? Доколкото разбирам от твоя разказ. Те показателите се подобряват с витамини и тъй нататък. Това лекарство, то ги бута самите показатели. Ага. Те показателите, левкоците, тромбоците, те са понижават точно от химиотерапията. Да, именно, за да се проведе курса. Да, за да се проведе, трябва да влезнат в нормите всички показатели на кръвната картина и тогава ще направим курса. Другият евентуално ще е началото на май месец. Да кажем на нашите зрители на колко години е Росен, той е един млад човек. Росен е на 35 години. Родом е от Русе. От около 10 години ние живеем заедно. С моята дъщеря от първият брак и нашето общо дете. И двете деца, както казахте, аз съм взимала участие в благотворителни концерти. И твоята дъщеря по принцип взима участие в читалищните дейности, по-голямата. Да, старая се да ги възпитавам в любов към народното творчество, за да може да се запазят традициите и обичаите. И много съм благодарна и на читалището. Изключително съм благодарна и на тях,
Те ме попитаха дали съм съгласна да направим благотворителният концерт. Дори Катя изобщо не знаеше за какво става въпрос. Нищо, че дъщеря ми всеки ден е тук на репетиции, не пропуска почти репетиции. Аз не исках да разгласявам, защото до сега съм се справяла. Сега реши и заедно всички, както направихме миналата година, така и тази, съм сигурна, че гражданите ще подадат ръка, ще ви помогнат и курса на лечение ще премине успешно. Как могат да го направят всеки, който пожелае? Има ли вече банкови сметки за помощ? Има ли SMS кампания, освен този благотворителен концерт? Не, няма. Не сме правили, защото на нас не ни трябват толкова много пари, колкото трябват на Таня. Нека кой с каквото може да помага. Просто съм изключително благодарна на всеки откликнал. Защото в труден момент е важно да видиш колко добри хора има. Има ли просто добри хора? Има добри хора. Има много добри хора. Не е важно само материалната подкрепа. Просто и морално някой да ти каже с теб съм. Не с те съм, с вас съм. Просто съм изключително благодарна на всички. Мариела, ти се развълнува и аз се развълнувах, защото се познаваме. Не веднъж сме се срещали, а и живеем близо. И често пъти, без да очакваме, се случват такива изпитания. За сега ви пожелавам да сте живи и здрави. Ще ми оставиш телефон, ако желаеш, или на място да дойдат до вас. Как да призовем хората да ти помогнат? Как ще е най-добре за вас? Ами може и с вас да се свържат, може и тук с Катя да се свържат. Какой, и при мен да дойдат. Просто бих била... Много съм благодарна на всички. На всички, които откликват. Добре. Сега започва благотворителния концерт. Не видях до този момент Таня да присъства. Ако така и не се видим, ще гостувам отново в дома на Таня. Ще оставя телефон после в страницата ни във Facebook твой. Могат и с мен да се свържат, аз да ги препратя към вас. Уважаеми зрители, всеки, който има възможност, може да помогне на Мариела и нейното семейство. А сега останете с нас, за да видите и концерта. Благодаря. Добър вечер, уважаеми дами и господа, скъпи приятели. Добре дошли на благотворителния концерт в подкрепа на Таня Бороходжийска и Росен Петров, организиран от Народно читалище Свети Свети Кирил и Методий. Приятели. Точно тук, тази вечер, всички ние сме се събрали с една единствена цел – да подадем ръка на Таня и Росен и да им покажем, че всички ние заедно тук присъстващите ги подкрепяме и сме готови да им помогнем, за да започнат своето лечение по-скоро. Тук е мястото да ви уведомя, че средствата от закупените билети и тези събрани в кутиите, които видяхте на входа, ще бъдат дарени на семействата на Таня и Росен за тяхното лечение. Таня Георгиева Бороходжийска е само на 24 години от град Раковски. Веднага след раждането й, докторите установяват, че тя има сърдечен проблем. Само няколко месеца след това лекарите я оперират, за да отстранят проблема със сърцето. Операцията минава успешно, но няколко години по-късно се разбира, че Таня има проблем и с белия дроб. Поставена е диагноза – белодробна артериална хипертония. Поради тази причина Таня се нуждае от трансплантация на бял дроб. Операциите ще се състоят във Виена, тъй като в България няма хирурзи с опит в тази област и лекарите не желаят да рискуват. Преди една седмица документите на Таня са изпратени в клиниката, в която тя ще се лекува, и сега тя и семейството ѝ очакват да им се обадят, за да им кажат кога трябва да замине Таня за Виена. Нужната сума за трансплантацията е 120 000 евро, която е непосилна за Таня и нейното семейство. Месечният доход на Таня е 100